На 4 април Православната църква припомня възкресяването на Лазаря. В същия ден на ширина душ по българските земи се носят лазарските песни. Лазаров ден е! Лазар живеел във Витания заедно с двете си сестри Марта и Мария. Семейството много обичало Исус Христос и винаги го посрещало с радост. Според Евангелието, Лазар се разболял и умрял, когато Спасителят бил в земите отвъд река Йордан. Когато разбрал за смъртта на своя приятел, Месията отишъл на гроба му и го възкресил с молитва към Бога Отец. Лазар бил покойник от 4 дни. Чрез Лазаровото възкресение, още преди кръстните си страдания, Исус Христос показал, че е победител на смъртта и източник на живот. Възкресяването на Лазар се превърнало в непосредствен повод за залавянето и смъртта на Спасителя. Ето защо от най-дълбока древност било установено случилото се да се спомня преди началото на Страстната седмица. През всичките векове Лазаровото възкресение се отбелязвало като тържествен празник. Редица свети църковни песнописци съставили песнопения и канони, посветени на празника, които църквата ползва и до ден днешен. Богослужението на Лазаров ден се отличава с необикновена проникновеност и значимост. Лазаровата събота е единственият ден в богослужебната църковна година, когато възкресната, неделната богослужба не е в неделя. За да увериш в общото възкресение преди твоите страдания от мъртвите въздигна Лазаря, Христе Боже. Затова и ние, които носим като децата знамената на победата, на Тебе, победителя на смъртта, викаме. Осанна във висените, благословен е, който иде в името Господне. Здравейте, уважаеми зрители! Всяка година Лазаров ден се празнува на различна дата, но винаги в събота, 8 дни преди Възкресение Христово. Тази година честваме Свети Лазар на 4 април. До тук, в Да сме живи, да сме здрави, ви разказахме за църковните традиции, свързани с празника. Ако искате да опознаете и народните ритуали, изпълнявани на Лазаров ден, останете с нас! Лазаров ден започва подготовката за Великата седмица и Христовото възкресение. Денят се нарича още Лазарица, само Лазар или пък Лазарова събота. На Лазаров ден пеят и играят лазарки. Thank you.
Лазарките имат мисия и тя е да благославят стопаните. Вярва се, че нагизданите въсталки на пролета могат да осигурят здраве и благополучие за семейството. Някога всяко момиче задължително е лазарувало, защото според поверието само така няма да го открадне змей или друго митично създание. И друго. Според народните традиции, девойка, която е била лазарка, вече може да се умее, да се оглежда за жених и да се задуми. Така е и така ще бъде. Дойде ли Лазаров ден, стопаните очакват своите гостенки. Дохождайки в дома, лазарките запяват песен за всеки член от семейството.
и благославят за здраве, благополучие, добър урожай през идния стопански сезон. В замяна и знак на благодарност получават яйца, пари, плодове и дребни подаръци. И още един любопитен штрих от празника. В миналото на Лазаров ден момците от селото са искали ръката на своята избранница. Традициите на Лазаров ден са изключително интересни. Една от причините е тяхното дълголетие. Следващите минути ще може да видите лазарско хоро от Еркеч. Веднага след него очаквайте интервюто с изпълнителките на това уникално старо българско хоро. Thank you.
интересно ми е да разбера репертуара, който поднасяте, как издирвате материала за него, как го разработвате, променяте ли по някакъв начин? Репертуара, той ни е в сърцето. Ние от малки още на хорото чули сме песни от Каки, от Баби, от Лели. Видяли сме как играят и сега коя какво е запомнила. И съвместно всички си го правим репертуара. Защо е важно да има преемственост? Важно е, защото преемственост трябва да има, защото трябва да продължава в поколението. Да се възстановяват всички традиции, които сме го запомнили, което го знаем и да го предаваме на младите. Да се съхрани. Какво е фолклора за един народ? Ами, фолклора е бит и култура. Принцип, възприемам го. Аз съм една от най-младите в групата, но това ми е в сърцето и на мен също. И ще продължавам да бъда с тях. Нека да ни кажете от какви части се състои вашата носия. Сега е така. Нашата носия се състои от, първо са били скундури с кабърчета отдолу, което много тропат на хорото. С чорапи, отдолу имат риза с поли. Шити на ръка, всичко е с ръчна изработка. После имам и врахам. Това е врахаме. Може да бъде буниелки, мравки, какви... Да. Да, всичко е ръчно така, но настан. После имам и елечето, имам и крива пристилка. Това е. Изглежда права, пък я наричате крива. Права, но така я знаем и от бабите, че това са кривите пристилки. Да. После имам и това е връв от едно време, когато се женило момчето, давало на годиницата. Това са златни пендари и дубли. Това е дубли, нали, направени. Това е пуленик. Ръченик. Ръченик с дантела, с пискули, с манзурки. И вала отдолу имам и подплетена с край. Китката вече. И, да. И плитките. Плитките, това са наши плитки от нашите глави. Колко са дълги тези плитки? Зависи. Е, да се обърни другата жена. Всички плитки са различни. Някои просто е самата плитка, както е отрязана от главата, когато вече сме станали кокони и демек в града. Отрязва се плитката и се прави за бабин ден, за, нали, за празненствата. И това са плитките от нашите глави. Вдъхновени и пречистени от досега ни с лазарските традиции, сега можем да продължим напред. Предстои ни да изпълним цялостния регламент на рубриката Народна загадка. Първото, което трябва да направим е да си припомним загадката от миналия месец. Какво е значението на думата самарянин? Отговорите ви на въпроса какво е значението на думата самарянин приемахме до края на март. Срокът изтече и тази е причината сега аз да се заема с отговора на мартенската задача. Самарянин е човек, който според морала си е склонен да помага на другите, без да търси изгода. Такива, каквито са истинските християни. Пред мен, изписани на листчета, са имената на зрителите, които през миналия месец се свързаха с нас и дадоха верен отговор. По регламент, само един получава награда и за февруарската загадка това е Славка Тодорова от град Велинград. Честито на Славка! Тя ще получи DVD-диск с народни песни и танци. А сега следва новата загадка. Какво е кайца? Отговорите ви очаквам на адрес град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването djdzmaimunka@abv.bg. Срок за отговор имате до края на април. Предстои провеждането на 6-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк.
От 7 до 17 май 2015 година Старопрестолният Търноград ще се превърне в трибуна за изява на най-добрите в музикалното фолклорно изкуство. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 жанрови категории, 2 възрастови групи и по 4 критерия – качество, сложност, визия и сценично поведение. Заповядайте, вижте, чуйте и аплодирайте новите медалисти и национални шампиони по фолклор за 2015 година. Шестият български национален шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе едновременно с 19-то издание на Старопланински събор Балканфолк. Най-добре представилите се състави ще получат покани за участие в музикалните форуми от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Последното изпълнение за днес ще видим в рамките на рубриката ни «Повод да почерпят». На Лазаров ден причина да почерпят имат всички с имената Лазар и Лазарина. Честит имен ден на всички вас и помнете, че Божията помощ е с вас. Следващата ни среща, скъпи телевизионни приятели, ще бъде утре, когато ще отбележим Цветница. Сега, довиждане! Дойдат, я ги чуш, че пеят. От кога ги чакаме? Да, дойдат. Ой, Лазаре, Лазаре, що при бързата дойдеш, близата ми на руно, а другата на крусно. Завърти се, Лазаре, да се въртят кошари с 500 овчици и с ваклия. Завърти се, Лазаре, да се роят пчелите, да се роят пчелите, да са пълни кошери. Завърти се, Лазаре, да са здрави децата, да са весели хората, да е плодна година. Да сте живи! Да сте здрави! Нашите пилци все палатки да са. Тая къща има мама и момче. Хайде да им изпеем по една пясня. Хайде, хайде! Хайде първо на момчето. Коя да е Лазарю, наша знака, наша знака Лазарю. Дойде да й дам дар. Давам хи една жълтица. Да хи носи здраве и късмет. Нашата главеница най-хубава. И един кулак, който късне от Лазарския кулак, ще бъде здрав и жив през цялата година. Ще осъзнава всичките желания. А на вас да пяхте толкова много и толкова хубаво. На всичките по една колачка. Дай.
Ай на закръска да води Лазаре и на нехина колачка. Той ни дът го опяваше. На всичките дът толкова много се постарахте. Кой пестилка направи? Кой чистимели ска? Дай на мене. Аз нямам. Ей, на тебе, на тебе. Друг. Кой няма? Кой няма? И ти? И аз. Ай на тебе. Кой няма колачка? На кого не съм дала? Ха сега да изпеем една пясня на стопанката. Хайде. Изпеем. Драго наше проляте, проляте, девойчице, да излезем на лято, да се гора разлисти, да се гора разлисти, да се пилци разширя, да се пилци разширя, да се гнезда извия, да се гнезда извия, да се пилци разширя.